Акция Скорост стартира от днес в област Шумен. Ще се извършват засилени проверки, свързани с максимално разрешената скорост за движение. Завишен ще бъде контролът на участъци с висока концентрация на пътно-транспортни происшествия, които са настъпили най-често след управление с несъобразена скорост. Целта на операцията е да се намалят предпоставките за тежки пътни инциденти. Специализираната полицейска операция ще се проведе във всички страни членки на Европейския съюз. Тя е по на Ротпол. Акцията ще продължи до 25 април.